Здравейте, сега играя една игра. Не знам как се казва и моля те лайкне това видео, иначе спирам да правя видеа и изпуснах си телефона. Айде. Ама не мога ли с такова? Без да исках, спрях това. Това не е нещо. Защото това не иска да е такова. Да видим сега какво почваме. Битвата ли е? Сега ще се стреляме с някакво. Мана малко по-бързо. Айде! Това съм аз! Ето ме! Ето ме! Али! Това изпуснах телефон. Сега с хора без да исках спрях това видео. Убиха ме и сега трябва пак. От начало стигаме! Стреляме. Ма как лякам? Не знам как лякам. Ма как лякам, бе? Ма как лякам, бе? I use it, but I can't. Troy, you got visual on the truck. Allowing you in the middle of the convoy. Keep pushing up the road. Много малко време имам хора. Чао, хора. Гадно ми е. Айде, чао.